Септемврийско антифашистско въстание през 1923 година. Уроци за комунистите днес. За марксистите не е достатъчно само да възпоменаваме нашите минали поражения на годишните им, пример за което е въстанието от септември 1923 година срещу режима на Цанков. Ние не сме просто жертви на историята, нито на настоящите обстоятелства, които вероятно не са много по-хубави от предишни периоди в българската история и които обективно могат да станат много по-лоши, ако воинстващите империалисти си проправят път. Напротив, ние изучаваме уроците на историята, използвайки марксистски методи, за да ги приложим към задачата, която предстои пред нас, а именно свалянето на капиталистическата система и социалистическата трансформация на обществото в световен мащаб. За тази цел, като се има предвид, че предстои да бъде направен по-задълбочен исторически анализ на това събитие от РКБ, излагаме няколко точки, които смятаме за важни при разглеждането на политически последици от това събитие. Какво представлява правителството на Стамболийски и каква е неговата аграрна политика? След като оглавява антивоенно и антимонархическо военно въстание, което успява да създаде краткотрайна селска република в Радомир и да принуди България да се изтегли от Първата световна война през септември 1918 година, Българският земеделски народен съюз на Александър Стамболийски идва на власт чрез общи избори през 1919 година. Земеделците на Стамболийски са селска популистка партия, която насочва радикалните стремежи на селените срещу експлоатацията и жертването им в империалистическите войни към фалшиво противопоставяне между селските и градските икономически интереси. Той изтъква възможността селячеството да изиграе историческа роля, която не е била способна самостоятелно без градския пролетариат. Тази за установяването на нова егалитарна система без социалистическа революция. Българската комунистическа партия, за съжаление, в този момент се придържа към огледалния образ на същата тази грешка по аграрния въпрос. Партията на практика пренебрегва ролята на селячеството като съществена опора на работниците за осъществяване на успешна социалистическа революция. Урок, който Руската революция от октомври 1917 година би трябвало да изяснила. Отношенията между партията на Стамболийски и комунистите стават все по-враждебни. Комунистите заемат неутрална позиция по време на въстанието от 1918 година, която на практика я изолира от необходимата подкрепа на градския пролетариат. В началото на 1920 година Стамболийски потушава брутално стачката на железопътните работници. Така, следвайки грешките от миналото, БКП заема неутрална позиция на 9 юни 1920 година, когато преврат, подкрепен от ВМРО и други крайно десни организации, довежда на власт Александър Цанков и фашизма, а Стамболийски е убит. БКП неправилно оценява ситуацията като конфликта между две прослойки от буржуазията, от които няма интерес, докато Стамболийски греши в преценката си и отказва да въоръжи селените, от които би имал нужда за да го защитат. Как да се борим с крайната десница по болшевишки? Тази неутрална позиция е груба сектантска грешка от страна на БКП. Вместо това, те трябвало да мобилизират обединен фронт на работниците и селените срещу преврата. Всъщност, БКП официално бе решила да направи това по-рано. Този правилен метод може да бъде разбран по-ясно, ако сравним преврата на Цанков с крайно десния опит за преврат, който се случва в Русия между февруарската и октомврийската революция през 1917 година. Сравнение, което самите болшевики правят по това време. Там болшевиките се превръщат от принципно революционно малцинство в масово разпространено след потиснатите слоеве на обществото, благодарение на ефективността на методите на масовия обединен фронт, който разгломява реакционния контрреволюционен опит за преврат на генерал Корнилов през септември 1917 година. Тази тактика означава временно обединение по общи цели с други масови леви партии, за да се представи връзката между демократическите искания на деня и социалистическата революция. Това позволява да се намалят илюзиите на масите към доминиращите в съветите левоцентристски партии, СРП и меншевиките, които са заинтересовани да запазят максимално статуквото и да дадат мандат на временното правителство, начало с Керенски, който също като Стамболийски е от селската политика.
Масовият обхват, постигнат благодарение на успеха на този болшевишки метод, е предпоставка на призива на болшевиките за революционно предаване на властта от временно правителство на органите за борба на работниците и войниците, т.е. на съветите. Чрез съветите, работниците успяват да отнемат властта от временното правителство и по този начин да изтеглят Русия от войната, както и да решат поземления въпрос, в който бяха вложени селените. Защо септемврийското въстание се проваля? След преврата, БКП се сблъсква с остри осъждания от страна на комунистите в чужбина и приема съвети от Коминтерна да прикрие грешките си. Представителите на Коминтерна убеждават партията да вдигне въстание срещу режима на Цанков само 2 месеца по-късно, през септември. Това става известно на сталинистите като образцово прилагане на метода на Обединения фронт, само че то е трябвало да се случи 3 месеца по-рано и въпреки това е било недостатъчно добре подготвено, понеже останалите маси все още не са имали оръжие, поради което се е провалил въпреки волята на масите да победят Цанков. Към септември революционната вълна е в отстъпление, а режимът на Цанков консолидира силите си и започва да извършва репресии. Селските и пролетарските маси, които участват във въстанието, се борят и около 20 000 загиват героично от тази слаба позиция. Прокламацията на БКП. Целият трудов народ се вдига с невиждан ентусиазъм, за да извоюва политическите си свободи, да защити жизнените си интереси и да установи собствено правителство. Бе факт. Масите откликнали на призива на БКП, на които се доверяват по някакъв отчаян начин. В условията на поражение, положението се влошава и ръководството на Комунистическата партия, Георги Димитров и Васил Коларов, бяга в Югославия и в крайна сметка в Съветския съюз. В този период Коминтернът издава подобни съвети за започване на зле подготвени въстания от отслабени позиции в провинцията, т.е. партизански методи, след политически грешки довели до поражението на организацията на комунистическите партии, например в Китай. Така че провалът не е случайен и решаващ фактор са грешките на ръководството, включително на Коминтерна, начело с Зиновиев. Налице ли са били условията за социалистическата революция в България? Ако вземем за ориентир Лениновите условия за революция, наистина обективните предпоставки за революционен изход са били налице. Накратко казано, революционната ситуация изисква дъното да не иска, а върхът да не може да продължи да живее по стария начин. От една страна, българската управляваща класа очевидно се е намирала в криза. Селените и работниците в цялата страна вече били настроени решително срещу нея. Режимът на Стамболийски е бил достигнал върха на нестабилността, а след това режимът на Цанков имал минимална подкрепа, основаваща се главно на най-реакционната дребна буржуазия. Освен това, опустошенията от войните, изострянето на класовата борба, масово влошените условия за живот и дори масовото достигане на идеологическа подготовка сочат необходимостта от комунистическата революция, от пропагандата на БКП, са осъществили промяна в съзнанието на навечерието на 1923 година. В допълнение, болшевишката теория за перманентна революция, за която се борят Ленин и Троцки, че социалистическата революция е възможна дори в икономически изостанали условия като България, току-що бе доказана в Русия през 1917 година срещу доминиращата до тогава меншевишка теория на етапите. При наличието на обективни условия, озрели за революция, отговорността пада върху революционната партия на комунистическото ръководство, субективния фактор, да доведе работническата класа до победа. Обусловено от своевременното разпространение на революцията и международния план, за да се осигури международна солидарност. Уроци за комунистите днес. Като комунисти, първата ни задача е да се организираме в необходимото ръководство, способно да се получи и да избегне грешките от миналото, след като работническата класа се задвижи, за да може да свали оковите си от позицията на властта.
По въпроса за фашизма, ние не приемаме насаждащите страх опити на управляващата класа да ни накара да подкрепим който и да е слой на капиталистическата класа, сякаш това може да предотврати идването на власт на по-реакционна, крайно дясна или фашистска форма на капитализма. По-скоро, ние подкрепяме методите на масовата борба на Обединения фронт, воден от работниците на класово независима основа, за да се борим срещу разлагащата се империалистическа система до революция. Ние отхвърляме класово-лабористическата версия на тази тактика на Обединения фронт или Народния фронт, която понякога предлага от националните реформатори и която предполага подкрепа на програмата на едно уж по-прогресивно крило на буржуазията. Докато в една революционна ситуация методът на Обединения фронт може да бъде бързо мобилизиран в отговор на заплаха от фашистска контрреволюция, революционната комунистическа организация, която го изисква, не може да бъде изградена спонтанно. Ето защо ние изграждаме организацията сега, като част от международната сила срещу световната империалистическа система, въз основа на идеите и методите на марксизма, необходими за победа. Присъединете се към нас, за да се борим за революция.